Здравейте хора, днес е 8 март. Честит празник на всички жени, майки, лели, баби, каки и всички. Да сте живи и здрави и да сбъдвате мечтите си и да си изкарате един много хубав празник. Ние сега се подготвяме за излизане. Топля вода. Времето отново е страхотно, много е топло, много е слънчево. Затова няма да пропуснем това хубаво време. Сега тук ще ви покажа едни отново кисели бебета. София, защо се караш така? Защо се караш толкова много, чи? Защо? Между другото, вече започнаха супер много да разбират. И когато, примерно, сме били в стаята и излезем от стаята, те започват да плачат, защото искат да има някой с тях. Не искат да стоят сами. Само секунда. Принцески. Принцески. И сега ще започна да ги обличам и тях, защото след около 40 минути най-много трябва да излезем. Ето ги кошовете от Shein, където Миро ви показа пратката. Ето ги. Много са готини, стоят много хубаво, просто няма да стоят там. Аз днес просто прибрах играчките и ги сложих там произволно, но няма да стоят там. Изправила съм всички дрехи, тази тениска също ми е оттам, много е сладка. Обикновена тениска, но тия цветя са много такива сладки, те са като от прежда и са такива 3D, много сладка тениска. Изправила съм като цяло всичко, което пристигна. Така че днес ще пробвам да сложим и на София от тези шапки с панделките, които и взехме. Ще видим дали ще се съчетае добре с облеклото. Трябва да съчетаваме всичко, няма как. Вчера бяхме на консултация, месечната консултация, биха им ваксини, така че 2-3 дни ще са малко не на себе си, поне при предните ваксини беше така. 2-3 дни спаха супер много, наистина не бяха на себе си, бяха едни такива маносани, така че предполагам, че и сега ще е така. В принцип, те двамата имат разлика от 100 грама. София тежи повече, вече разликата им е 400 грама. Но личната каза, че това не е толкова притеснително, защото все пак Матео е надал, може да са 400 грама, но е надал, влиза си в нормата за възрастта му, така че всичко е наред. Важното е, че не е отслабнал. Препоръча ни да започнем захранване. Аз честно казано не съм готова психически за това, защото мислих да е по-скоро към 6-тия месец това захранване и мислих сега те-първа да се запознавам с видовете захранване и да преценим кое да практикуваме, така да го кажа. Даже си мислих и да извадим вече столовете за хранене, защото те са такива с падащи гърбове и имат, мисля, че 5 степени беше. Мисля, че едната степен е изцяло легнала, така че ще има някаква полуседнала степен и може би направо ще ги използваме и тях, за да ги учим да сядат, защото те си имат чоколани. И да, днес го направихме с възглавицата от дивана. Така я килнахме лекичко, сложихме ги тях подпряни. Гледаме да имат опора на врата и на гърба и си им беше доста добре. Постояха си така, сега не сме ги държали 15-20 минути, но мисля, че около 3-4 минутки постояха, нещо такова. И им беше добре, харесва им. Тя София вече от известно време си дава зор да си стои седнала, така че наистина си е време. Айде сега да почвам да ви приготвям. Откакто се стопли времето, вече се разхождаме толкова дълго. Часове, наистина часове стоим навън. Вчера 3 часа. Да. Бяхме. Че си мъкнем тук термоси, води в големи количества. Само раницата, вече не излизаме се няма поките. Гледайте какво става. Раницата е огромна. Направо туристическа сега на това по една сметра. Ами да. И вече даже започнахме да им носим резервни дрехи. Абе, наистина много подготвени излизаме, защото наистина не се стои навън. Пък и на тях също им е хубаво по принцип. Просто в момента София е гладна вече. Направо откача. Наистина май ще му видим на него такива кърпи за глава, шапки с козирка, защото между другото започна да търпи шапки малко повече от преди. И сега в момента шапка. Да. Той за него е голям прогрес. Да, той въобще не ги търпеше. Слагаш му я и на 20 секунда рев голям. Истеричен. Да. Сега ще видим, защото за лятото ще е добре нещо да му пази на главичката.
Преди винаги съм се кефила на майките, които съм виждала да си хранят децата навън, без значение на центъра или в квартала или на някоя площадка ли. Има хора, които като имат деца излизат по-малко, нали, по-им е трудно с храненето и така нататък, но аз определено искам да съм от хората, които стоят навън. И винаги съм им се възхищавала на такива хора и съм си казвала, че един ден искам и аз да съм такава. И мисля, че съм такава. Нали? Очевидно да. Ей, сега започват яките влогове. Само навънка. В Шенген сме. Ние живеем в Русе. До Букурещ, разходки, до Гюргево. Ще бъде топаджийско. Да. Наистина трябва да ходим още малко да пораснат. Ще ходи. И ще е готино. Те и с други приятели да се хващаме да ходим. Живот. Цяла тумба хора, 20 човека. Много яко. Да. Само някой да не се вържи на кола. Пък като не завържи никой, ще сходим сами. Тези три жени, момичета и жени, бяха мои клиентки, които така ми бяха доста близки и ми е много хубаво, като ги видях. Всеки път много им се радваха. Погушкаха ги малко моите бебета. И даже искаха да стръгнат с тях. Да, ма ние не си ги даваме. Естествено. Нашите бебета. Никой няма да ни ги вземе. Не така. Ти не искаш да ходиш никъде, нали? И да искаш няма. Не, мамо. Си тука. Искам при теб само. Не, мамо. Мами. Мами София ти вика. Да, той ми казва мам. Между другото наистина. Казва мам. Аз не знам какво чух тук, що. Прави го, не се измислям. Добре. Сега на къде ще ходим? Не знам. Опциите са пак към центъра. На там, центъра. Или пак към Кея. Или пак към парка. Или от тук надолу към Кея. Избрахме да вървим в обратна посока към колата. Защото вече започна да духа. Матео започна вече да не иска да стои в количката. Едното му око е зачервено и сълзи. Надявам се, че просто го е напекло малко слънцето и затова е така. Та, за да не рискуваме, да не стане някоя беля, по-леко, се прибираме вече. Вече сме си в къщи. По принцип, когато сме навън, казах, че режима и много се разбутва и става тегаво после. Този път, между другото, Матео си поспа колкото трябва, както трябва. Явно при него учихме точно кога и как да излизаме. Само, че София пак спа разпокъсано. Съответно, взе си дрямката на 2 пъти. Съответно, вече направи 3 дремки, а тя принцип трябва да прави 3 за деня. Както и да е, днес ще направи явно 4. Но проблема е, че в момента са в такова състояние. Ето това е. Супер е нервна, мрънка. Но просто още не се спи достатъчно, за да я слагам да спи. След малко. Миро отиде да занесе един букет на мама за днес. Просто няма да успеем да отидем всички, за съжаление. Те просто трябва да спят и въобще няма шанс. Ще бъде много тегаво, ако отидем. Идвам да занеса София да спи, след малко пак. Освен София, приспах и Матео. Матео спа супер неспокойно и ето ги вече будни, наспани и нахранени най-вече. Ще ги изкъпя, като днес няма да им правим вани и такива неща, защото вчера им биха ваксини. Вчера не трябваше да ги къпим, за да не им мокрим ваксините. По принцип на втория ден винаги ги къпим, но днес са им доста зачервени самите места, където са им бити ваксините, така че предпочитам пак да не ги мокрим много. А след това много силно се надявам да стигна и до това тук. Цял кош с тяхно пране. Да не ви показвам пък нашите дрехи колко са. Просто това нещо трябва да се сгъне и да се прибере. Аз не ги гладя, защото ги суша в сушилня, така че дали не се занимавам с това. Но все пак трябва да се приберат. Дано да успея. Нали знаете, че в момента контролираме малко така повече храната, която ядем. Та получихме една пратка, която просто пристигна в най-подходящия момент. Не мисля, че има по-подходящ момент в този. Това е за изгаряне на мазнини. Това е за отводняване, мисля, че се казваше.
Това е с берберин. Като аз преди няколко дни четох за берберина, той помага много за отслабването и е подходящ и за хора, които имат инсулинова резистентност и някакви такива съпътстващи проблеми. Аз започвам да ги пия от днес и ще ги тестваме една седмица преди да ви кажем как се чувстваме и как ни се отразяват. Също така ще се претегля на кантара. В входа имаме кантар, който е супер точен, така че ще се претегля на него. Даже може още след малко да отида да се претегля. Ще ви покажа колко съм. Срам ме, обаче все едно нищо не виждате. Да. И така, започвам да ги пия от днес и ще видим какви ще са резултатите след седмица. Миро в момента остана с бебетата и аз слизам много набързо додолу да видя колко килограма тежа. Така, много ме е срам. Все едно нищо не виждате. Чухте ли? Сега ще се претегля, обаче нищо не виждате. Нищо. Сега това колко е? Мисля, че съм 59-60. Сега като се кача, ще покажа на Миро, защото не му разбира много на този кантар. Чакай бе, как ще съм 60 кг? Аз съм отслабна. Уау! Ловче, знаеш ли колко съм поне от това, което аз видях? 60 кг. Може ли да съм отслабнала толкова? Аз не знам колко бях, обаче 66-7 бях със сигурност. Що да не може? Толкова бързо. Еми, толкова 6-7 кг са само. Еми, аз съм само толкова, между другото. Бях 93, сега съм 87. Доколкото се измерих, не знам. Трябва да отида точно, защото много набързо се измерих, като иззех. Не знам дали е толкова. Мале, челото ми, що лъж ти толкова? Ще покажа клипчето да видиш, обаче мисля, че съм толкова. Може да, 6 кг. Още повече съм отдъхах. Много съм близо до крайната цел. Ние ако почвам да тренираме, представете ли си? Просто сме машини. Не, просто ядяхме една камара бокуци, къде ги спряхме. Ядяхме твърде много бокуци, просто прекалено много. Сега отново се е случило нещо интересно. Миро, докато се прибира, две момичета са го чакали долу пред входа. Пред входа, нали? Да. Пред входа и отново са донесли подарък за бебетата. Сега ще видим какво е. Наистина не сме гледали. Наистина. Не знаем какво е. Защо? Не, защо убеждаваш толкова с хората? Ами ще може би, защото е странно, че това нещо стои тук и ние не сме го гледали. Просто защото се пребраха и сега. Да. Екатерина и Десислава, много ви благодарим и нямаше нужда от никакви подаръци. Да. За не знам кой път го казвам. Благодарим. Единствено, че гледа, нали, благодарим ви, че гледате влога. Няма нужда от подаръци. Но ги оценяваме наистина. Да, оценяваме го много. И се радваме много. То кой човек не се радва, като получи подарък? Наистина. Значи, колко внимателно следят всичко и старателно. Сложили са 3 протеинови барчета в чанчичката. Много мило. Чорапи за София и за Матео в точния момент, защото останаха без чорапи, понеже всичките им чорапи се свиха супер много в сушилнята. Снимка, рамка с снимка, наша снимка. Да, много сладко. Направо не мога просто. Сега ще я сложим отпред до другата снимка на бебетата. Може там да я сложим, мисля, че ще подхожда. Да. Много мило, много благодаря. Може и като презаснема интрото на влога, да я включиш. Да. Може, да. Много благодаря. Не знам, може си ни каза нищо, защото не знам дали ще го презаснемам, защото нямам време. Това е истината, не е за да го искам да го направя по-хубаво, ама и те мисля, че е добре. Добре, добре. За моя влог говоря. Знам. Да. Моето си е топ, аз на моето кода му променя. Да, моето си е топ. Моето е 3 секунди. Далее, момичета, Екатерина и Десислава, много ви благодарим. Нямаше нужда наистина да ни подарявате нищо. Но благодарим. Добро утро на всички. Днес по принцип не мислих да снимам, честно казано, но съм сама с бебетата. И като излязох, ме спряха поне 5 човека, които ме попитаха как така излизам сама, как съм сама с бебетата и как ще се оправя с тях сама. Аз оставам сама с бебетата и не е проблем това нещо. Та, може би за това реших да снимам как минава всъщност една наша разходка сами. Сутрините са ми любимото време на деня.
И определено тези сутрешни разходки много ми харесват, защото по този начин сънните сутрини минават много бавно, спокойно, slow mornings. Аз лично много ги харесвам и някак така се презареждам и деня ми после продължава много по-хубаво. Честно казано, ме е страх да излизам сама с тях и колата, заради задаванията на София, тия внезапните задавания и последните истерии, които получават. Така че определено в квартала е много по-удобно, когато сме сами. По цяло реших да излезем сами сега сутринта, защото е по-хладничко и да може бебетата да поспят навън, докато е по-хладно. Понеже на обяд, като излизаме, е наистина много топло и те започват да се изнервят от джегата, защото не са свикнали да стоят на чак толкова топло. Ние като цяло избягваме да ги обличаме много дебело, за да им е комфортно, за да не свикват. Така. На вчерашната ни разходка търсих сянка, защото беше много слънчево и много топло. А днес търся слънце, защото е по-хладничко. Но пак е добре, пак е приятно, определено. Не е супер студено, а и аз съм ги облякла. Ето. Така че да им е топличко и се надявам да се поспят хубаво час и половина. Леле, сега минавам тук покрай един вход. Само искам да видите колко хубаво е направен. Цял ден днес стоиме и така с отворени прозорци, че даже да не казвам, че преди малко бяха изцяло отворени, въобще не сме пускали климатици, не сме пускали нищо. Просто е супер топло и те стоят ей така. Откакто сме се прибрали от обедната разходка, не от сутрешната, от обедната разходка, те са по голи крака. Просто е много топло, наистина. Направо не мога да повярвам. Март месеца. Сега ще сменям памперси, обаче няма да ви показвам тук какво се случва, просто ще ги сменям. Нещо, което мисля да направя е да намаля драстично кафето. Като казвам да го намаля драстично, не говоря да пия всеки ден по едно кафе, ами да не пия изобщо. Примерно да пия 2 пъти в седмицата, 3 пъти, нещо е такова. Защото започнах да прекалявам супер много с него. Започнах да пия по 3 кафета на ден, което на мен, честно казано, по принцип ми идва повече. И не ми е окей. Това е с изключение на дните, в които си правя кафе сутрин и го пия цял ден. Нали, защото понякога и това се случва. Сега мисля, че вече 2 дни. Мисля, че 2 дни не съм пила кафе. И даже днес, като бях сама на разходката, на сутрешната разходка, по едно време вече си викам какво да правя, да мина да изкупя едно кафе и да седна на някоя пейка. Да, обаче се въздържах. И съм много горда от себе си. Като цяло аз започнах да пия кафе много късно, може би преди колко? Преди 5 години. Преди 5-6 години. И това стана, когато започнах да работя в салона и защото там кафе машината правеше много хубаво кафе и просто много ми харесваше и започнах да пия кафе там. Преди това също съм пила, но много по-рядко. Просто тогава започнах да пия всеки ден по няколко кафета. Стигала съм дори до 4. Единственото, което ни остана вече до края на деня, освен приспиването, е да ги изкъпем. И това е. Те в последно време супер много се кефят, когато правим упражненията. Много им е забавно, много им е интересно. Даже не искат да спираме, защото като спрем и започват да плачат. Затова и започнахме да ги правим на всяко едно будно време. Тези упражнения. Просто има някакво любимо време. 7, 8, 9, 10. Едното от упражненията, които правим е, сега ще ви го покажа, много им е забавно. Хващам ръка с крак, ето така, така, и от другата страна по същия начин ръка с крак. И правим ето това. 1, 2, 3, 4, 5. И това го правим 10 пъти, за да могат да свикнат със самото чувство на завъртането на тялото, за да не им е странно и неприятно, когато се въртят от гръб по корем. Днеска вече и Матео се завъртя за първи път от гръб по корем сам, а София вече се върти, когато си иска и е легнала, просто се завърта.
И вече остана къпането.